им желанието им във вечна вярност, за да завървят заедно по светлия път на живота след и в едно до сетния си час. И вече е време да ви представим главните действащи лица в тази красива сватбена фиеста, която точно сега започва. В началото, разбира се, ще посрещнем с много силни аплодисменти най-важните и най-специални гости в този сватбен ден. Хората, избрани от младоженците да бъдат законни свидетели на техният съдбовен съюз. Аплодисменти за уважаемите кумове Преслава Иванова и Павел Лазаров! И здраво да охраняван от най-добрите и верни приятелки на нашата уникална булка! Страхотните шеперки Тони, София, Рози и Таня! Заложената у всеки човек жажда за дом, любим и семейство. Затова днес те ще скрепят с подписите си всичко това, което чувстват един към друг и ще дадат писмен израз на своята истинска любов. Обещавам и да! Много силни аплодисменти за най-категоричния младоженец! А вие, София Маринова, доброволно и искрено ли е вашето желание да сключите брак с Тодор Давидов? Обещавате ли да го обичате, да го уважавате, да споделяте успехите и неуспехите му, да се грижите за него и да го подкрепяте в добро и лошо, ден след ден и завинаги? Да. Не чувам аплодисменти. Къде са аплодисментите на всички гости за най-щастливите младоженци? И така, вече е време наистина да пристъпим към подписване на акта за граждански брак. Моля да заповяда най-напред булката. Заповядай, Софи. Заповядайте. И младоженец е ред да сложи своя подпис. Уважаемата кума, ако обичате. И най-уважаваният гост днес. Обещайте си, че така ще започва всеки ваш ден. И всеки ден, щом отворите очи, ще си казвате: светът сме аз и ти. Защото аз съм ти въздуха, ти си дъхът ми. Аз съм ти тялото, ти си душата ми. Аз съм живота ти, ти си съдбата ми. Гринго, това прелестно създание, което в момента държиш в ръцете си, е единствено на света и само твое. Можеш съвсем законно да целуниш булката. Горчиво! Горчиво за малото семейство! Горчиво! И така, съгласно закона и обичая, ви обявявам за законни съпруг и съпруга. Много силни аплодисменти за най-щастливото семейство сега. И както изкрящо и чисто е виното в тези чаши, нека така чист и светъл да бъде вашия съвместен живот. На здраве и за много години! И до дъно! Нека силата на любовта ви окрилява и да ви служи като пътеводна светлина. Нека този страстен огън, който вече е запален, да гори вечно във вашите сърца. Все така се обичайте и не забравяйте, че любовта е най-великото и най-възвишено чувство. То ще ви крепи, ще ви дава стимул да вървите напред по пътя към вашите мечти. И нека свидетели на вашия щастлив семейен живот бъдат вашите уважаеми кумове и вашите скъпи родители и близки. И тъй като от стари времена се счита, че жената е пазителка на семейното огнище, затова връчвам на вас, госпожо Давидова, акта за граждански брак, за да го съхранявате от днес нататък дълги и щастливи години. Заедно с него съхранявайте топлината във вашия дом, любовта, уважението и искреното си приятелство. Честито и за много години. Още веднъж, горчиво за младоженците! Thank you.
chavea Sorgiamo mangipe Chave, chave, chave